сме далеч от града, ако знаете. Той между другото е бил нещо като хотел, ли? Сега. Да кажем... Айде тук. Обаче аз с каската ще дойда, защото снимам. А? Тук максимум беше оставил. Добре, я да видим какво има тук. Сега. Епизод с сграда. Да видим какво има тук. Само да няма нещо гадно. Абе, да ти кажа... Не бе, аз... да видим от тук. Сега. Да, най-важно от колелата. О, стъкла. Мали. Какво е било, бе? Тук да няма някой наркоман, бе. Да няма някой наркоман тук. Мали, направо живеем в YouTube. Гоша, не са прави. Това е нещо като туалет, не ли? Тук е много тъмно. Тук нищо не се вижда. Чай да светна. Чучо, има нещо. Не, виж, ела. Чакай, виж. Чучо, виж, ела тук. Ела тук, бързо. Не се чува нищо. Сега. Това беше там. Експлора ме изоставя една. Тук не е препоръчително да минавам. Защото... Да. Абе... всъщност ще мина. Не, ти е малка стаечка, tu няма нищо тук. А тези неща какви са тук, бе? Ти нещо като решетка ли е бил? Сега. Колелата там са. Тук е много тъмно, бе. Стаечки. Как пече се едно... Тук е изоставените. Да, бе, тук е молоток. Ето през контактите. Гошо, ще играе един кама, казвам ти. Виж, чуя. Че? Абе, не съм, бе. Тук що има... Ти какво е? Не знам, жутко било. Не го такова сега, бе. Не го ритай. Чак, много ме е страх за колелата, някой да не ги кепи. Ой, не съм. Човек, те както ми се подхилваш, казвам, че не знам този камък къде ще влезе. Добре, дето тук няма нищо, никой знае какво. Чай, че се спънах. Добре. Много кучета. Тези кучета ги знам. Този диван... Иване, Иване. Гоша, не ме пробвай. Чай, че тук е много тясно, е. Иде. Между другото, това ме... Видяхте какво хвърли? Не гледай, че го хвърля обратно в лицето. За първи път експлорвам изоставена. Не мирате стъкла върхуто и мене. Ако имах един фенер обаче. Вижте, тук, например, е много тъмно. Я светни телефона. Пак те търпливете, дете. Ама тук внимавайте много, че... Тук само... Сега. Първият етаж е експлорнат, отиваме във втория. Сега. Какво? Къде? Кой е... Това между другото тук е втория вход, който е малко не е чистен. Тук е...
звучат. Не е много по-звучан да е. Той Там е много рисково да ходи, там няма да ходим обаче. Виж. Висока има. Не, тук не, там горе няма да ходим. Виж какво се е случило там. Знам, видях. Как се е разпаднало всичко. Сега, той е етаж втори. Правиш, бе. Така де. Той е нещо като тераса. Чай да излизам. Ето е терасата. Ето ги колелата. Между другото, може да излезем от тук, бе. Да. Ама третия етаж много не е за експлорване, да ти кажа. Ние сме се качвали на третия етаж. Да, бе, знам, айде... Максим е скачва от тук. Какво има тук, бе? 2022. Не знам какво е. Чай малко. Ти колко е старо, бе? 10 години. Чакай, дай да го покажа на камерата. Виж колко е старо. Мале. Това направя хванал, не ръжда. Какво правиш, бе? Мале, ти много старо. Те иде. Мале, много иска да направя такива епизоди. Чакай, аре, иди са. Това е... ти как... Не. Ти какво е? Ти какво е било тук, бе? Асансьорчета ли трябва да е било това? What? Я светни, бе. Чакай, я да го видим. Ти някакъв лифт. Той дето за кухнята. Някакви чинии водят нагоре. Слагат порциите храна и тук ги слагат после. Да, и тук е... Ето виж, буркани има тук. Виж Кенче, Кенчето коя година е, бе? Я да видим годността. Чакай. Това е Hell. Това ще отъде. Energy Drink. Това е коя година е? Отдолу е. Къде пише годността? Това е 23-та година. Това не е, но преди 3 години горе-долу. Та иде. Сега. Човек направо си невъзможен, казвам ти. Аз тук правя клипче за експлорване, ти тук го правиш развалящо. Така де. 2013-та! Тук що той мирише, бе? 2013-та, майче. Не мога да го... Той е годно до 2027, обаче... Той е наскоро, бе. Той наскоро е хвърлено тук. Да. Тук баня е му. Каква е тази баня, бе? 3 квадрата. Тук кой ще си се къпи тук, бе? Ти какво е стаечка някаква? Добре, де. Малят ми тук като някакви ютубъри направо GoPro-та, всичко съм са... Тук е бил Кенев, тук канала да... Не, то тук, ясно. Не, бе, чакай. Нищо така стариш, те са еднакви стаите, бе. Ти са гумите от стъклата. Той пак е еднаква стая. Не, бе, те са еднакви стаите, бе. Тук е някой доста е разбира. Не, бе, те са еднакви стаите, бе. Не са баш най-нощи. Виж колко е голяма тази стая, бе. Виж и плочките как са, все едно са нови. Той е хотел. Някой тук е имал... Тук някой е имал голям късмет, ако има тази стая. Бах ти голямата стая. Виж вана. Тук са къпали на вана, бе. Чучо. Кой ти? Тавана. Да, бе, тавана виж какъв е яко, бе. Виж. Я? What the fuck? Виж какво има тук. Тази стъклената бутилка от Кока-Кола или от Фанта ли? Не, бе, не дей, бе, ти добре ли си? Не дей, бе, човек, престани, молят са. Дей го разваляш, бе, човек, ние сме дошли само да експлорваме. Не сме отидели. Не, бе, чакай малко, бе. Май. Чакай, бе, как се каже у нас фобия, дето хората имаха фобия от изоставени сгради, бе? Не беше клаустрофобия, нещо друго, бе, защото той беше от тесни места. Обаче, да ти кажа тук, дали тук е рисково, ле? Защото виж какво е ставало тук.
Я се качвам на трите. Чакай малко. Чакай. Няма да пада. Мале, човек, тук какво се е случвало, бе? Ари, Не, човек, малко не ми се рискувам. няма да пада. Аре. Майко. О, пак. Ари, бе. Аре, по-бързо. Тръгва нагоре. Тръгва, аре. Добре, тук вече не е падал. Тук не е падал. О! Тук пък е бахте големите стадии имат. Да, така. Мале, тук ако виж каква гледка има към града. Не бе, чакай бе. Ей, колелата. Има още да чото. Чай малко бе. О, ти какво е там бе? Виж? Не бе, не сега, не се занимавай. Добре, той е някаква тераса. С една раница, тук ти. А то ти какво е там бе? Не, там няма да стане. Защото е затворено. Не е отворено ли? Айде да видим. Ай се връщам. Ти беше доста интересна сграда. Сега отиваме навътре. Мале, представяш да експлорвам през нощта? Тогава вече наистина направо сървайвал. Те тук са били по 2 стаи, май. Тук са с баня. Това е чисто ново. Да ти кажеш, Това е че много климатик. тук едва ли... Много е. Чакай. Някой кола идва. Чакай. Мини Купър. Мини Купър е розов, на кого може да е? Той най-учим от пърша клас. Чай на къде ще иде. Не, моля те се, не. Към нас идва. Идва към нас, бързо, колелата. Колелата. Даже колко яко беше. Малък, стреса. Чакай, добре де. Ние тук изпорвахме ли? Да, тук да. Добре де, ти беше интересно. Явно колелата ми са по-важни от... Да. Само, ти някакъв басейн е бил, предполагам. Не. Не знам някакъв. И тъй де. Абе,